захванете в реалността начина, по който полепвате реалност. Полепвате реалност. Полепвате други тела. Начина, по който това не минава през вас, а начина, по който ставате собственик на това, което виждате. Така че днес ще говорим за собственическото чувство. Много хубава тема. Нарочно исках днес да е деня, за да може там предните астрологически неща, там нещо се завъртяло, изравнило в права линия Слънце, планети, ни хубави работи, които така добре са ви изкарали на повърхността разни неща. Няма да са хъба, изкарани са. Нали, човек става мързелив с времето. Тоест, то се прави само. И както виждате, в момента всяко нещо, въобще не може да полагате толкова усилия. Тоест, от една страна нещата са много финни и трудно ги виждате при вас. Вие ще видите на други хора, но вашето не може да видите. А ума ви прави така, че ако срещнете човек, който ще го види, да провокира сянката да се раздели, т.е. светлина и сянка. Т.е. ние стигаме до пълния кръг, да може да сте съзнателни нощем, съзнателни денем. Нали, нощем започвате да отивате в различни ваши версии, в неща, които осъзнавате. Всичко се събира. При тази изключително много информация, ума започва, ако не е наработил определени качества, егото не е работило на определени добродетели, не сте овладяли в голяма степен волята. Тук стигаме вече до волята. Всички от вас сте овладяли много любовта, за което ви поздравявам всички. Обаче тук има некъде, тук няма волята. Тоест ин и ян, изравняването и начина, по който не се държите, сега ще го кажа, държим всички ние, да стъпим на наработеното, да стъпим на това, в което вече сме съзнателни. Начинът, по който ума и егото в ежедневието се разделят на две, за да кажем, това не съм го направил, сега ще го правя. Така че до каква степен вие се хващате в деня, че разделяте на две нещата, не можете да ги видите в едно. Сега това, за което говоря цялото нещо, е практическа функция. Нали се сещате, че тук като говорим ни работи, аз ще ви назова нещата и след това събиране ще свържем равновесието и разумната природа да го прояви във вашия свят и да ви подсети в момента за какво говорим. Тоест, малко с закъснение ще го проявим. Казано така. Тоест, това, което искам да кажа, че всъщност, като казвам онлайн да сме, имам предвид всяка минута това сега, за което говоря, присъствие в момента. Да бъдете свързани с всичко, което съществува из цялата природа, всеки един човек. За да бъдете свързани по този начин, че да гледам малко и тук, нали така, че така. За да бъдете свързани през тялото, така, много плавно се преминава към мъдростта на клетката, ума на клетката. Или първичната клетка, която така. Ума и егото, какво имам предвид? Осъзнато живеене. Да можете да помогнете вие, вашия вътрешен учител да се активира. В голяма степен ви сте го направили. Сега трябва да го надграждате, за да водите ума и егото си така, че те да започнат да живеят в висшата реалност. В тази реалност, която не е измислената реалност, за която ви говоря, че полепва по вас, по мен. С други думи, влизайки все повече в това
какво остава в нас? Примерно комуникирате с човек и начина, по който вие си мислите за него после, начина, по който преди даден митинг или дадена среща влизате в това. Тоест ума ви, ще го кажа така, от една страна, ако ви слиза информацията отгоре в момента на живеенето, ще ви се случат няколко срещи преди да влезете в среща. От друга страна, тези няколко срещи са илюзията на ума, който проектира тази среща. Медитация влизате. Начина, по който се не вдъхновявате, се отпускате в медитацията, може да е илюзията на ума за медитацията. И за това след медитация, ако сте зависими от това задължително да медитирате, т.е. идва момент, в който знаете, че не бива да медитирате известно време. Знаете, че трябва да се оголи, да се изтипоса, да излезе. Има моменти, в които егото и ума трябва да оставите всичко, в което то ви манипулира, да се прояви. И като кученце така малко да натопите носа. Има моменти, в които това всичкото го водите вие, то не ви се случва. Тоест, влизайки повече в съзнателния начин на живот, няма знаци. Вие случвате знаците, си изпращате смс-и, за да разберете, докато някаква част ума ви приспива, друга част да ви събуди. Затова си изпращате и хора. Но като казвам вие, говоря за тази част от вас, значи обърнете внимание на това и мислете след срещата върху това. Много се наблюдавайте тук. Вечната душа ли е част от това, което сте в момента, тялото, ума? Или ума, егото, тялото е част от вечната душа? Тоест, ще забележите, че в момент, в който сте унесени в реалността, ще усетите, че всъщност вечната ви душа е част от тялото, част от ума. Тоест, обръднато е наобратно, огледално. И затова и то се размножава. Тоест, както сега напоследък, много хора, примерно, на които сте помагали или там са действали неща, имат амнезия или обръщат информацията наобратно. Те са в огледалния свят. Тоест ще забележите, че моментите, в които не може да регистрирате, изчезвате или примерно пътувате и си мислите за нещо. Има картини. Можете да ги гледате тези картини и да сте тук и сега. Но за вас е нормално да си мислите за нещо. И точно тогава вечната душа е част от тялото и ума. Разбирате ли ме до тук? Да отговоря на някои въпроси.